Браво. Вито, гледа ти с интерес голям. Заповядайте тук на бара. С интерес голям за гледа ти какво се случва тук. Здравейте, момичета. Здравейте, само да се представите за вашите зрители. Аз казвам Илина. Ти? Аз съм Виолета. Много ви благодаря, че ни представихте по поредния нестандартен начин, по който може да отслабнем и да поддържаме форма през пролета. Всъщност така ли е въобще? Ами аз искам да внеса едно уточнение, че също ориенталския танц не е за отслабване. Това е танц за огояване. Това е танц, който хармонизира много добре женското тяло, създава красиви линии, правилна позиция в пространството, правилна стойка, да ходим справени, създава много елегантни ръце, тънка талия, но в никакъв случай няма да постигнем ефекта, който бихме постигнали с фитбол. Да. Просто неговото предназначение не е това. Прави ли по-съблазнителни? Със сигурност, да. Значи, всяка танцуваща жена малко или много умее да контролира тялото си, опознава го, особено чрез този танц. И съответно повдига самочувствието, което неминуемо прави една жена Вие всъщност правите такива курсове. По-уверена в себе си, съответно и по-съблазнителна, въпреки че това не е само цел, както каза Вили. Само да ви питам за курсовете, които правите, колко трае един такъв час? То не е шега сеанс. Колко трае един час ли е? Колко жени, примерно, се събират? Така ли са облечени? Не, всъщност това в момента са костюми за сцена. Една репетиция го наричаме ние. Трябва около 2 часа, може би с малка почивка, ако някой много Колко пъти в седмиците? Един път седмично, като съответно има различни нива. Някои са начинаещи, други вече имат база от техника, върху която да работим в комбинации. Обличат се така, както им е удобно, с клин, с шал за настроение. Имате ли някакви изяви някъде или просто за забавление се прави това? Да, организираме си партите и спектакли между нас и танцуваме, каниме гости, публика, всеки, който... Супер, да ни поканите следващия път. Колко са големи групите? Различно, на средно, може би 10-12 човека. Ирини, отиваме ли? Понякога повече, понякога с удоволствие, но аз съм безкрайно непостоянна за това да попитам. За колко време един такъв танц мога да усвоя? Овладееш. За да овладеете точно това, което изтанцувахте, трябва първо да знаем техника на движение, което индивидуално на някой им отнема доста повече време, други се справят по-бързо, но не по-малко от година. Вие е нужно да научите достатъчно качествено основните движения, които да свършите в един танц. Всъщност е превод на името на танца, който е Ракс Шарки. Буквален превод, означава ориенталски танц. А Бели Денс, това име се е зародило, може би, в англоговорящите страни, по-конкретно в Щатите, като превод, но не е много коректно от гледна точка на факта, че това не е само танц на корема. Всъщност тук участва цялото тяло, участват рамене, ръце, крака. Особено във вашия сет. Може ли да направим надиграване с народните танци или? Само, ето, аз ти давам микрофона. Мислите ли, че може да направим едно надиграване? В момента не? Не, по принцип. Да, разбира се, защо не? Добре. Как се оправят с ритъма? Виж това какъв е. Някаква шега се опитах да направя, явно не се получи. Аз съм играла народни танци, така че няма проблем. Народни танци, между другото. Стига това надиграване да не е върху тази песен, която допреди малко слушахме, всичко ще бъде окей. Как се насочихте към ориенталските танци? Какво работите? По принцип професионални танцори ли сте? Ами аз по принцип съм се занимавала с спортни танци, с народни танци и търсих нещо ново интересно, с което да се занимавам, много предизвикателство. И така открих ориенталските танци и общо се влюбих веднага в тях. В началото беше като хоби, сега вече е по-сериозно, нали, имаме изяви, инструктори сме и така за мен. Аз също не съм започвала с идеята да се занимавам професионално. Случи така, че попаднах на един семинар на Евелина Попазова, което беше доста повратна точка, защото това се оказа моето нещо и наистина го правя с голямо удоволствие. А колко години? 2 години нещо се занимавам аз, Илина. Аз от близо 6. Какви хора идват при вас? Ами, идват всякакви хора, които се занимават с различни професии. Идват доста силни жени. Забелязвам една тенденция, че... Доста силни жени? Да, имам предвид като характери с много сериозни професии. Да. Някакъв стремеж да се върнат към точно тази женственост и това първоначално предназначение на жената да се чувства красива, изящна, не да се грижа за всичко около себе си, което много ме радва всъщност. Разнообразни са посетителките. А момчета има ли?
За съжаление нямаме мъже все още. Искаше да дойде Стефан. Да, Защо? ама заповядай. Винаги има някой, който да е първи. Само няма ли да е много странно? И като Може да зупнете с такива дрежки... Не се Няма, нали? танцува с такива дрехи по време на... Те казаха, че само... Какви други танци преподавате? Аз преподавам само ориенталски и само ориенталски танци танцувам. Занимавала съм се с аеробика. Идват ли при вас? Не, нямаме детски групи. Все още. Но живот и здраве, кой знае, може би. Аз ви питам, защото имаме една страхотна рубрика, тя се казва Неочаквана ваканция и всяка събота предлагаме на нашите зрители идеи как да прекарат времето с децата си. Вижте тази седмица къде отиде Ина и какво ще ви предложи.